Здравейте! Добре дошли на По кафе и още нещо. Аз съм Кристин, по-позната на собствената ми аудитория като Baby Girl. Това е една ера, която не искам да коментирам. Или всъщност не, защо не искам да коментирам? Това е ерата на Baby Girl на едно дете, което всячески се опитваше да бъде харесано от който и да било. Без значение, от някакви хора. Просто защото беше затрупано с детски травми и с неувереност. Тъй като това беше причината за този псевдоним, защото аз не смятам, че един човек, който не иска да привлича внимание, би се кръстил Baby Girl в социалните си мрежи. Този псевдоним беше променен преди, мисля, че 2 седмици. Аз го промених. Това беше моята 10 годишна ера. И много от последователите, които имам в социалните мрежи, ме знаят точно под него. Но пък вече искам да бъда разпознаваема чрез друго име. Името, което всъщност вие виждате в този канал. Да, това съм аз. Кристин, на 24 години. В момента живея в България, като едни 6 години живях в чужбина. Смея да твърдя, че живота ми в друга държава, тъй като аз заминах на много крехка възраст, бях на 13, там беше моят пубертет. И смятам, че живота ми именно извън страната ми помогна да разширя своя мироглед и да имам едни по-различни разбирания. Смятам, че всеки един човек, който живява в чужбина, носи една малко по-различна енергия, една свобода. Макар че съм в България вече 6 години и сивотата, която, за съжаление, живота тук носи, малко или много ме поглъща. Говоря за сивота и съм облечена в сило, много тематично. Защо се появявам в публичното пространство и защо в момента ви занимавам със своята особа? Ще се опитам да бъда кратка. Много съм разочарована. Безкрайно много съм разочарована от света, в който живеем и от новото поколение и от младежите, които имаме, от възрастните, в които се превърнахме. И тъй като моя живот е бил многоцветен и мога да споделя много случки, мога да споделя много съвети дори. Смятам, че нашите инфлуенсъри и нашите известни личности в страната не засягат много от важните теми, които са важни за младото поколение. Искам заедно с вас, защо казвам заедно с вас? Защото ще разчитам на хората, които гледат това видео, да коментират, да ми пишат на лично, да се свържат с мен по някакъв начин, който е удобен за тях и да засегнем теми, които не се засяга толкова много в публична среда, за да можем по някакъв начин да помогнем на хората около нас. Аз лично не желая да живея в такава среда, в която сме в момента, защото да, разбирам, всеки избира своя кръг, всеки избира близките си. Моите близки нямат общо с хората, които аз не подкрепям и не харесвам, но ние живеем в едно общество, в което излизаш навън или прекарваш време в социалните мрежи, или на работа, или където и да е било. Аз не желая да живея в такава среда и мисля, че още много други хора също не искат. Аз съм на такава възраст, че идва време, в което искам да създам поколение, искам да създам свои деца, обаче не искам да са в тази среда. И смятам, че ние сме хората, които трябва да променят нещо в себе си на първо място, след това да се опитат да помогнат на близките си, околните си, непознатите, познатите и така нататък. Затова също се появявам в публичното пространство. Винаги съм била фен на YouTube, но от страната на зрител. Просто напоследък, след появата на някои реалити формати, съм силно засегната от това какво се показва и какви хора се подкрепят, толерират, харесват.
И силно вярвам, че има една друга част, една друга страна в хората, която пък аз искам да провокирам да излезе. Добрината, любовта, помощта, едни чувства на мир и на хармония. Защото каквото и да се случва в света, причина сме ние, както и потърпевши. Защо смятам, че аз съм човек, който мога да говоря на тези теми? Защото аз съм правила много грешки, които не ме е срам да разкажа. Не ме е срам да дам като лош пример, защото съм била лош пример в един или друг момент от своя живот. Мога да говоря от името на аутсайдера, детето аутсайдер. Мога да говоря от името на популярното дете в училище. Две различни ери. Мога да говоря от страната на момичето болно за внимание. Момичето, което си мисли, че интимният живот и голото тяло е нещо, което е важно и те определя като стойностна или не. Като човека, който го е било страх от самота, човека, който всъщност е бил сам. По различни причини. Дали защото така е искал, дали защото така му се е наложило. Човека, който е имал финансова възможност и човека, който е нямал такава. След всички тези перипетии в моя живот, всички тези стълбички, които аз съм изкатерила по един или по друг начин, се смятам годна за човек, който може да ти даде съвет. Съвет, който да те накара да се замислиш отвъд всичко повърхностно. Съвет, който може да те накара да анализираш себе си на по-дълбоко ниво. Да признаеш неща, които не ти си иска да признаеш. От тази си страна заставам днес пред вас и искам да говорим. Надявам се поне един човек да се замисли, да се припознае, да се опита да разпространи това добро. Защото живеем в един ужасно фалшив свят, в който е важно дали си ходил на почивка, дали си бил в еди кой си курорт, дали носиш определена марка дрехи, дали използваш определена марка гримове, парфюми и само и единствено материално. Инстаграм се е превърнал в едно списание. Тази избирам, този избирам, тази харесвам, тази не харесвам, последвам, не последвам, отпоследвам. Пък света е толкова по-различен, когато тези повърхностни материални неща някъде отидат някъде назад. Да, окей, нека бъдем реалисти. Всичко в този свят се случва с пари. В смисъл, купуваш си храната с пари, плащаш си тока, плащаш си образованието, плащаш си дома, дали ще е топло, дали ще е светло, дали ще е студено, дали ще имаш вода да се измиеш, изкъпиш и така нататък. Да, няма проблем в това да изкарваш пари. И парите не са нищо лошо. И аз смятам, че всеки трябва да има някаква финансова култура, която аз признавам си нямам. На този етап не съм човек, който може да седне и да ви говори за пари, дали как да ги изкарвате, дали как да ги инвестирате, спестявате и така нататък. Затова няма да повдигна тази тема. Но това да определяш хората на база финансовото им положение, за мен е грозно. Но това също е тема, която смятам да засегна, просто в друго видео. И ако трябва по някакъв начин
да завърша това, което вие гледате в момента, може би ще бъде: аз съм Кристин, човек, на който можеш да разчиташ, човек, който ще ти даде съвет, ще ти даде ръка, който ще бъде честен и директен, когато не ти се харесва. И смятам да остана такава до край. Без значение дали ще засегнем тема за известна личност, дали ще засегнем тема за най-добрата ми приятелка или за който и да било. Силно се надявам жените, момичетата да научат стойността си и да разберат, че това да показваш тялото си и това дали имаш дупе, гърди, малка талия, големи устни, прав нос, крив нос, не определя твоята стойност и не определя ти какъв човек си. И ако някой истински, наистина те обича, той ще обича такава каквато си. Ако Гошо от 8 В клас харесва Гери и не харесва теб, окей, добре, няма какво това. Това няма значение. Може би Пешо те харесва. И защо изобщо в 8 клас говорим за харесване, за Бога? Но да, признавам, аз като бях на 14, това ме интересуваше. Как са ми дрехите, всичко ли ми се вижда, добре ли е оформено, Гошо погледна ли ме, Гери що ме мрази, много ми пул какво ме мрази. Това беше важното. И знам, че всеки един етап от твоя живот, ти имаш различни неща, които те интересуват. Ако мен сега ме интересува жилище, семейство, кариера, преди не ме е интересувало това. И е нормално ти да си на 16-17 години да не те интересува. Окей. Въпросът е, че виждам 16-17 годишни момичета, които се обезобразяват. И може би тук излиза моето мнение, че аз съм против пластичните интервенции. Това е една много дълга тема също. Но да, девойки се обезобразяват просто защото това е някакъв стандарт в днешно време, защото някой е вкарал този стандарт. Има хора, които работят като луди цял месец, за да могат да отидат на някакво... Аз не знам, чувала съм Зазо, Каво. Това не знам дали е заведение или е някакво място, в което... Не знам какво е, знам, че някъде на морето. Да, ходят, работят цяла година, за да могат да отидат там за някакви дни, да си пуснат стори в Инстаграм, да си... Не го разбирам. Смятам, че това не е важно. Смятам, че има много, много, много по-важни неща от това нещо. И като завърших на това видео, ще ви дам просто една тема за размисъл. Ако в света нямаше пари, не си купуваш нищо с пари, можеш да си позволиш някакви материални неща на база това колко добър човек си. Замислете се колко много хора щяха да са бедни. И смятам, че трябва да мерите хората по това колко стойностни са те. Не какъв автомобил притежават, не с какви дрехи са дошли на училище, на работа или където и да било, не с какъв телефон имат или дали ти е платил сметката или не. Имайте предвид, че всеки един човек води някаква битка. Дали с себе си и не я осъзнава, пък обвинява другите. Дали с другите, дали с Бог знае кой, дори и той да не знае. Всеки води някаква битка. Всеки се чувства по даден начин. Когато започнем да мислим за другите също, освен само единствено за себе си, мисля, че бихме могли да видим много повече неща. Защото всеки се
събрал в собствената си кутийка и не вижда по-далеч от носа си. Защото лоша дума, която ти просто споделяш някъде в пространството, под нечие видео в TikTok. То човек не го познаеш, не ти пука, какво ти дреме, кой е той. Твоята лоша дума може да докара този отсрещан, непознат за теб човек до емоция, която е много болезнена. Защото ние не знаем дали психиката на отсрещния е лабилна. Ние не знаем какво се е случило преди 10 минути. Ние не знаем дали някой не му се обадил и не му е казал най-лошата новина в неговия живот. Но ние мислим за себе си и за това как ние ще се почувстваме и това, че някой ни се е отял или е реагирал по-остро, отколкото ние бихме искали той да реагира към нас. И ние отвърнем със същото. Просто, за да приключа, защото аз съм много бъбрив човек и мога да говоря много, за да приключа, заради ето това нещо аз се появявам в публичното пространство. За да можем да изговорим неща, които други хора не искат. За да мога да ви дам примери от собствения си живот, които сега, в днешни дни аз смятам за грешни. Пък тогава съм смятала за правилни, за най-добрите. За да разберете, че това да накараш един човек да се усмихне, непознат за теб, не майка ти, баба ти, баща ти, човека, който обичаш, да накараш един непознат да се усмихне е много по-важно и стойностно от това какво материално притежаваш или как изглеждаш. Тук съм, за да говорим за истински важните неща в живота, за нещата, които те докосват, за нещата, които карат онова малко човече вътре в теб да скача от радост и да се чувства щастливо. До скоро и обещавам ви да си говорим много. Чао!